Мислите ли, че е лесно да си часовник-будилник? Ами, кой сутрин буди будилниците? Ето, тази наша история е за един часовник, който много обичал сутрин да си поспива. Всеки ден, щом слънцето изгрявало на хоризонта, първите му лъчи влизали в стаята на нашия будилник, но той със сладко подрънкване се обръщал на другата страна и отново заспивал. Не му се ставало. Хората се сърдили, не може ли да стават за работа, а учениците винаги закъснявали за училище. Дори птиците продължавали да спят по стрехите, а рибките дремели в реката. След известно настояване от страна на слънцето, към обяд будилника скачал от леглото, нахлупвал шапката си камбанка, грабвал куфарчето с резервни части и с оглушително дрънчене се понасял из града. Притеснен от закъснението, започвал да чука по прозорците на хората, от които предната вечер бил получил заявка за събуждане по интернет. Те скачали от леглото и сърдито се отправили за работа, а децата с голямо закъснение отивали на детска градина или на училище. Не можело повече така. Всички недоволствали, изпращали оплаквания чак до слънцето, но никой не можел да събуди на време будилника. Тогава на слънцето му хрумнало нещо. Една сутрин, щом изгряло, взело, че нарисувало едно малко слънчице върху шапката камбанка на будилника. То заблестяло толкова силно, че позлатило целият часовник. И изненадващо за всички будилника се събудил на време от силната светлина. От този ден нататък часовника със своята нова шапка слънце се събуждал винаги на време и никога не закъснявал.